Днешният следобед пред ВИП входа на летище София много приличаше на старата игра "Тук има, тук няма". Нито знаехме кой ще кацне, нито кога. В крайна сметка, ето хронологията на последните 5 часа. Пръв кацна Чак Норис, въпреки че според информациите трябваше да очакваме Арнолд Шварценегер. 71-годишният актьор не пожела да говори с медиите. Тази неприятна тенденция, за съжаление, се запази и при Джейсън Стейтъм, който кацна 2 часа след Норис. Англичанинът, който е висок 2,73 м, не каза и дума пред медиите. Когато обаче малко след 5 излезе Арнолд Шварценегер, той наистина показа класа. Терминатора пристигна с около 7 куфара за 4 дни. Феновете му го посрещнаха така. Чуйте какво каза 64-годишният 7-кратен носител на титлата Мистер Олимпия. Хубаво е, че съм тук. Нямам търпение да разгледам малко от хубавата ви страна. Тук съм само за 4 дни за снимките на филма. Сигурен съм, че ще прекарам чудесно. Чувал съм прекрасни неща за страната ви. За пръв път съм тук. Благодаря ви, че дойдохте. Арнолд Шварценегер беше най-голямата звезда на планетата през 80-те. Той е първият актьор, който достига космическият хонорар от $20 милиона за филм "Терминатор 2". А благодарение на 30 милиона от "Терминатор 3", както и на успешния му бизнес недвижими имоти, той успя сам да финансира кампанията си за губернатор преди 8 години. В миналото името му стана синоним на употребата на стероиди. Той е започнал да ги взима едва на 16. В най-силните му години гръдната му обиколка достига 146 см, а на ръцете 56 см. Арнолд Шварценегер, Джейсън Стейтъм, Чак Норис, Силвестър Сталон, Жан-Клод Ван Дам и Долф Лундгрен са в България за снимките на втора част на хитовия филм "Expendables", чийто превод на български е "Непобедимите". За BTV новините, Петя Дикова.